намирате, просто оглеждате и отбелязвате. Тук, значи тук. Значи тук е пантеона. Чакай, не. Най-хубавата карта не е нарисуваната, най-хубавата карта е подредената, но всъщност може да правите както искате. Вие доволни ли сте? Това си ти. А къде съм аз? Ето той тук. Аз не съм на алея втора, аз съм върху лепен. Ето показвам голямата награда, която ще бъде в интернет пристигам, се казва с бял кон. Милен пристига с голямата награда. С бяла тротонетка. Ето това е голямата награда. Подобно превозно средство може да има някой от вас. Заповядайте да участвате в нашата интернет кампания. Къде бе? Във Facebook играта на страна. Толкова млади хора разгорещени, които правят карта. Може да използвате всякакви материали. Идеята е да станете отбор, а не да се карате. Да, и да направите една голяма карта. О, готови ли сте? Имате още 5 минути, направете я по-хубава. Пак какво е? Парка, пантеона, другото дърво. Нямаме камъч. По-голям камъч. Ако някой има нужда от някакви материали, навсякъде около вас има всякакви. Тук моят отбор е заложил на рисуването. А тук само на природни материали. Е заложил на природните материали. А отбора на малките дами е мистер Роко. Роко, извинявай, братовски Сърсеван. Прости ми. Ама защо бащите не могат да помагат? Това е игра за деца, не за възраст.